Линцет. Юга. Веднага праща топката наляво към Матиас Файтон. Той вече в наказателното поле. Файтон. Завършващ изстрел на Матиас Файтон. ЦСКА изравнява резултата. Прецизно подаване от капитан на ЦСКА, който се отличава с асистенция. Асистенция номер 6. Марселино. Кристиан Петров. Нагърбил се с плеймейкърска функция. Удар сега към вратата. Този път няма какво да спре червените към попадението. Много сериозна обаче българска следа в този гол. Вижте първо Кристиан Петров, извеждащия пас към Турицов, който знаеше, че